За последен път ви питам, ще разтоварите ли камиона или не? Шефе, ако не платиш нищо, изобщо няма да си мръднем пръсти. Уволни, сега се разкажете от тук. Чакай, какво е проблема? Ние имахме ли разговор с тебе? Ти обещали да не закъсняваш. Колко е часа сега? Колко е часа те питам? Нали? Всички тук тебе те чакат. Тази работа ми е много важна, моля ти се, моля. Не ме в очите, като ти казваме! Спечеля пари. Добре. Скупи апартамент. Заложена. Стана нормален човек. Възхириш, бе, тъпакво. Христо, ти ли си? Нямам пари, върви си. Не съм дошъл за пари, дай ми акта за раждане. Кината от 28 септември. Христо.